Хората мене да ти пият мене, дюге. Всички плюсги ми, тези скари, мери. Виж, брат, виж. Скаричките тук. И сега най-голямата изненада. Хората да ти пият мене. То само истина. Браче да мене отсреща. Това нещо изкара скепа яко. Хома лон мене, гледай го. Не мога да го замирам. Хората прочитат, той рови риба мене. Превърнал в штъркел мене. Поводява става риба мене. Кажете две думи за Mother Russia. For Mother Russia. No comment. No comment. Ето, брат, тук ще докарам, като си дойдеш мене, Бодрово. Садки, матки, луда работа. Ево, господин. Снимах ти снимки, мимки, браче на мене отсреща. Хората да ти пият тук, това нашия отсреща мене. То сам се говори. Аз ще въкачвам в YouTube мене. YouTube. Да, просто измисля нещо.